Връщаме се сега към кулоарите на парламента. Там е Росен Костурков, окабелен и пред камерата ни. Надявам се, че се чуваме добре, господин Костурков. Да, здравейте. Здравейте. Росен Костурков от Продължаваме промяната Демократична България. Господин Костурков, ще ми се с вас също да обсъдим тази отново на дневен ред избухнала тема за паметника на Съветската армия, който се демонтира в момента. Не знам дали имахте възможността да чуете преждеговорищият колегата ви, Атанас Зафиров от БСП. Те отново организират протест. Възраждане също ще организират протест. Вие, дали пък няма да организирате контрапротест в защита на демонтажа? Аз бих искал да разбера повече защо колегите от БСП от Възраждане ще организират протест. За този демонтаж се говори не от вчера. Стана ясно, че има становище на водещ архитект, че в паметника след 70 години присъствие има нарушение на целостта и на бронзовите фигури, и на постамента имат нужда от реставрации. Това е което се извършва в момента. Между другото, такава същата процедура имаше и с паметника пред Народното събрание на цар-освободител. И какво ще протестират? Аз бих задал въпроса обратно. Защо десетилетия насам управата на София и респективно областната управа не са предприели мерки за безопасността на този паметник? Сякаш колегите ви от БСП, поне в няколкото разговора, които имах предишните дни, нямат доверие на тази експертна оценка, която е направена на паметника, който, пак казвам, от 70 години, откакто го има, информацията е, че не е обследван, не е реставриран. Нещо повече, те заявяват, че по този начин изключително много се поругава историята, образно казано. Режат се с флекс фигури, имало други начини и го наричат доста демонстративно. Значи има други начини, го чувам вече няколко пъти, но никой не казва... Аз питах какъв е начина, не ми се отговори. Никой не казва каква е технологията. Но пак ще се върна на реставрацията на паметника на цар-освободител. Абсолютно същия архитект, същото становище, същата технология на демонтиране. То просто няма друга в момента. Това са тонове бронзови фигури, които трябва да се демонтират, да се реставрират и да се монтират наново. Вече за мястото на новата... на реставрираната скулптура, нали, те първо ще се обсъжда. Имате ли опасения за възникване на напрежение и така размирици, сблъсъци по време на тези мероприятия, протестни, които очакваме през днешния ден? И всъщност какви мерки може би следвало да се вземат? Попитах също така за целта на този протест, освен политически, защото в изначалността си той е политически, но в крайна сметка, когато се извършват някакви действия подобни, имаш някаква цел. Аз лично се обърках и не можах да разбера каква е целта, защото демонтажа по всяка вероятност ще се финализира, няма да спре. Абсолютно, демонтажа е започнал, нуждата от него е доказана. Знаете, паметника беше ограден с предпазна ограда, след като се установи, че наистина има опасност при силни ветрове или метеорологични условия, има опасност за хората, преминаващи около него. Другото е политическо говорене. Какво ще правят колегите като протест, не ми е много ясно. Надявам се, че няма да има на някакви сблъсъци или така по-засилено напрежение. Все пак, мисля, че Столична община и Министерството на вътрешните работи са осигурили охрана около паметника. Така или иначе, един такъв демонтаж трябва да бъде охраняван и да се предпазват минаващи. Ваши представители ще ходят ли при паметника? Ще се сформира ли някакъв вид контрапротест или знам ли аз нещо подобно? Някаква такава инициатива? Не мисля, не сме го обсъждали и не виждам нужда от това нещо. Пак казвам, нека да оставим хората да си свършат работата. Идеологически ли е този въпрос в момента? Бърза ли с глобката да махне паметника? В такива неща сте обвинявани от страна на опозицията. Какво означава идеологически? Или... И аз пак се връщам на това, как толкова години никой не обърна внимание, че има нужда от реставрация този паметник. Всъщност, аз имам отговор на този въпрос. Понеже тази тема се политизира постоянно, управата на София и на областта, респективно, последните години в този водовъртеж от избори не са посмяли да предприемат тези действия. Не мисля, че има някакво бързане, просто това си е рутинна работа.
рутинна работа. Добре, благодаря ви, господин Костурков, за този разговор. Ще проследим как ще премине днешния ден в продължение на демонтажа на паметника на Съветската армия. Остана ни време да отидем към Народното събрание още малко и след това ще погледнем към новините.